И здравейте, пак сме The Perfect. Да. Ого бе, някой ме удари. И снимаме Българиан Крафт. да, Специален гост ни е Master of Day. Hello. Майка ти да еба. Чакай, то ма излезна. Може би трябва да си цензурирам клипчетата. Яш. Май. Айде, еза. Бой. То хак, видя ли го кани би слега? Пи. Тя ще кажа на Димката. Бой, аз го Да, бил. това е на лов за хакера. Да. И ще го прибием бързо, фаст. То си с 3 протесет. Чек, ние го бием тримата, Аре бе, трябва да го убим бе. Той май аз съм бил без фулка. легендарка, брат. Да, фулка е. Не, Май. падна. Браво, мастер е. Не е фул. Нави един меч, айде, радвайте там. Чакай малко. Той изгоря. Взех фулка. Как да не е фулка? Един чест влезех. Ние го бием. Аз съм повече фулка от него. И от вас. То е ясно. Често да оставим Bedrock Home. Да, посетете ми канала. Даже Мазна реклама. Линк. ще има линк към канала му. Шет. Да бе, добре. Така пак ще взех. И ела тук. Къде? Не ти. Вижте тук нашите имена. Да, вижте имената ни. Това е, защото сме добре на PvP, така, са изписани. Да, аз нямам дед. И Стайлър Духай. Нищо повече не мога да ти кажа. И влезете много як сървър, когато е отворен, само е як, иначе не е як. Защото повечето пъти е затворен. Не знам за кого. Винаги по принцип е отворен, а Фав даже днеска не е влизал. Имаме Invisible. Толпа, виж го е. О, той слага някаква табелка и за тебе. За мен? Мисля, че да. Чай, сега ще видя. Опа, що си щупих килима? Не, сложи просто някакво надпис тук. Гъче. Мастер of PvP Day. легенди, да. О, ще сложи май твоето. Ето. Как да ти съкрати името? За Мастър, примерно. мастър. Опа, мале как го написах. О, който одет се сети за мен. Трябва ли? Аз ще. Копара. Of това си. Аз се бием с трендки, искаш? Ма смисъл само е така с ръчичка. Добре. Искам да благодаря на всички фенове, които ме подкрепят, мене и Хаса, най-вече мен. Да. Спряхте ли с него? Не. То не е никой. Някой... Ами много тъп клип отново. Да. Не знам защо никой не изля на PvP. Да админа, а той е геймът. Че аз си хапна на гладенка. Той аз след малко може да снимам. До вечера... Оф, как го написах? Ами не. Да са зле. Аре, някой. Едно в едно за клипа. Има ли? И какво да ви кажа, значи той, нали, за фен среща във Варна не се отменя. Пишете и даже... Някакъв ще скача, еза. Няма. Изчакай го. То е добър между другото, прото БГ. Аз играх едно в едно с него вчера. Не е много лош, добър е. С хакчето не е лош, да? Не, само малко. Само малко не е. Да. Да, ние като сме тримата, какъв му е шанс? Никакъв. 1 на 1000. Чакай. Я вим колко хил ще взема, без да ядеш лек. Кейкас колко ще взема? Без да ядеш лек. Общо ми взехте 1,5. О, да. Пък съм с стрелка. Не губи. Чакай. И човека ми. 14 човека. Както казахме, преди малко имаше евент.
Да, с много яки. Мятахме... О, админа ще скача. Админа ще скача. Верно ли е? Той е състакнати между другото. Да бе, някога ще го убием. Не знам. Аз играх по-опасняло. Си фиксна сета, бах майката. Ай, намеш, моля те. Да, моят е почти щупен, наистина. Аз добре, Човек тук трябваше от примерно някакво репер, примерно. За пари да кажем репер хенд 200, за 150 да кажем, ай. Баланса, сколько е? 3000. Админа ми скача. Аз имам 1 милиард. Не. Имам 45 833. И аз ще скоча с него. И на вас. Да ти хелпна. Фаст, да го прибием. О, бах ти яката брадва. Идвай. Каква брадва има? Да, Fireball. Smite 5, Unbreaking 3, Sharpness 5, Knockback 2, Belera и 5, Lotting 3. Това е двойка. Аре, бой. Ме му мъртя се покая. Аз не мога да смърда. Не мога да смърда. Не знам какво. Кейка с чупени с ти бутушите. Фак. Бой. Аре, бой по него. Чай само да взима се. О, shit, я фака. Да бе, умирам, ям леко. Същото се отнася и за мен. Така. На някой му гнява бутушките и това е кейка. Бой бе. Не сета ми се спочупи. Ами той пича с морнати, с такнати. Взели си? Не взели си. Ай. Ма си изхъпи. Ооо. Служете си допълнителен сет, бе. О, не са стакнати. Бой. Бой, бе, бой. Умира. Както и аз. Бой, и аз умира. Мастър, няма ти ги бутушките, брат. Знам. Сега си ги слагам. Давай, в пажната, давай. Бой. Чайте, пийте го да изпия стренка. Бой. О, заболява мишката. Омага. Показа ми, заболява мишката, брат. Заболява. Това е шината е. Сешна смята. Да, какво прави? Той умен ли е? Умен е. Умене, да. Да, и аз съм това е шината. Без лайка. Ще изчакаш да такова ще... Ой, умирам, хора, бе, не ма бийте, бе. Не да бием, бе, бием то с... Да, аз умирам. Онера. Кое? Да, бе. Хели, бе. Брат. Да, и аз ще брадва. Нали? Ох, боже. Ще те еба в брадвата. Аз имам кома. Как Взем купя се. още? Ти с Protection 4 ти ли излезе, бе? Кой? Така, хора, сега ще видя. И то с кой фърлил, бе? Биеш ли го още? Не. Бутушки. Ма умря ли? Не. Чем пак го бия. Не, той го нямам. Не, тук е. Тук ли е? А и аз идвам сега го пръсна. Бати. Да. И хора, тук съм, ама ще трябва да ставам, така че смятам епизода да приключва. Да, ама. И ай до вечерта, ще правим епизод тогава. Или затвори. Или сега като ма пукнат, така пукнаха ме. И надявам се епизода да ви е харесал. Абонирайте се BG Masters. Абонирайте се за канала ни, както и за геймера. Геймър да набъра. Да, Masters. Да, и чао. И чао.